Здравейте, това е втори епизод от Sun Survival, обаче да кажа, че без да искам изтрих лорда и сега тук намерих някакъв суперстар и ще го направя. В смисъл, Sun Survival вече ще ето това и е по-логично, защото имаме сега да има пясък и Sun Survival все пак. Така, тук да ме изгледате така малко айтемите. Ето така, разглеждайте ги, аз ще си набавя. Ще си взема нещата и открих, че имам някаква мина. И аз не знам къде води. Сега ще си направя някакви неща и ще ходя да копая. Значи в първия епизод от Стария Лорд казах, че няма да говоря, обаче сега реших да говоря, защото е много тъпо само някакви звуци да слушате и така нататък. Сега съм решила... За какво си направих сега меч, като имам? Както и да е. Да си направя така кирки, обаче тая айрон кирка ще я пазя, ако намеря Diamonds. Дай Боже. И да, значи поредицата съм казала, че е до 5 епизода и ще е до 5 епизода всъщност. Това е втория. Си надявам, че тази поредица я харесвате. Така, сега да си подреда малко нещата. Ще трябва да си направя факли. Обаче. Така. И къщата ми сега ще ви я покажа как изглежда отвънка. Така трябва да ходя за кол. Така стигат ми толкова факли. Къщата ми изглежда ето така отвътре. А отвънка ето така. И ето това ми е мината. И нека да слизаме. Хедшот. Така. И нямам скин, на дефалт съм, просто защото си ме кефи. Така, в смисъл, как да ви го обясна. Когато почнете, в смисъл, вие сте някакъв играч, където играе Minecraft от един ден и не знаете как да си направите нов texture pack или скин. И просто играте ето така, с това човече и с този texture pack. Чувам зомби и се надявам да ме чувате. Само да не е зад мен това зомби. То е ден, няма как да си пусна на Peaceful, защото съм на хард. Остафа. На Peaceful, секунда само да чуя. Така, окей. Значи зомбито се е махнало. Имам предвид на Peaceful, защото аз... То от Sun Survival ще е много лекичък Survival, на Peaceful ще го играя до 5 епизода. Няма да правя толкова голяма поредица. И лорда ще бъде и стрит. Ако искате, ето ви това. Кажете го да е Сида. Ето го, който го иска. Да го повторя. Тук съм списала някакви неща, защото легнах да спа и... Ето, надявам се, че сте го запомнили, сте го снимали, ще го дам... Не, няма да го дам в описанието. Ето, да, видяхте го вече. Ако искате си го запишете и спрете клипа на пауза. Ето така ще поддържа малко, докато го видите. И общо взето... Сега ще го поставя малко. Да, добре, както и да е. Този епизод ще копаем, защото не знам защо. Да намеря айрон на нещо. Кол. Ще ми трябва кол. То сървайвал ми се струва малко тъпо. Както и да е. Така. В момента качвам Hardcraft и този епизод не знам кога ще е качен. Планах на много кол обаче. Този епизод, да виж кога ще се качи, защото е 11:30.
и 20, айде, 11 и 20, винаги закръглям часа. И не знам кога ще го кача, за виж кога ще се качи Hardcraft, той е на 90%. И ще се качи след около 10 минути. И така. Се надявам да ме чувате, защото установих, че когато микрофонът ми е по-далече от това, от мен не се чувам добре. И сега ще е по-близо до мен. Ще сме опасно близки с микрофона. Така. И да, този епизод намери 22 кол. Чувам прилеп. Айрон, това ми трябваше. Ще купая напред. Така. Да го изкупая. Добре, не искам в тази мина. Нещо не ми е хубаво в нея. Даже в целият този survival и в този world нещо не ми е много хубаво да играя. Имам чувство, че като си сам в някой world и просто е някакво странно и страшно в едно. Виждате, играйте си сам, самичък човек в такъв голям свят. Не сте ли те замислили, когато правите survival, просто че сте сам самичък ето в този целият пейзаж и всичката тази гледка, вие сте просто самичък и тук има градинка. И виждате, ето там, ако отидете ще самичък, просто всичките неща и странно е, не знам. И ми става някакво тъжно, всъщност, когато се направя свят. И съм се развила, ето така имам си градинка, друга за sugarcane и къща, и някакви дървета. И ми става странно така, като се развия и ми става тъпо по едно време и просто го трия този world. И ми е някакво, не знам. Просто супер тъпо някакво и... Така, си оберем градинката. И... Така. Не знам, защо не иска да расте тази градинка, ама... Така. Пусна ми саплинг това дърво. И купая такова да е такова това дърво с дървен, с керамична, ще да кажа. С дървена брадва, защото искам да си изхъба, пък и деня сега ще свърши вече и аз ще приключвам епизода. Така. И третото дърво. Такива дървета не е много обичам. Обаче не е оформено като хората. Ето това не трябваше да го има. Ето. Така е перфектното дърво за мен. Направо ще се оженя за него. Онзи както там ревнува. Знам. Ох, какви ги дръмкам. Така, денят залязва. Добре, това следващото не иска да... Ето тук ще го посея. Така. Отивам вътре да оправя тези неща и... Така. И това беше от този епизод. Надявам се, че ви е харесал и чао!